Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за напрежението между Гърция и Турция във водите на Средиземно море. Ще разберете и как върви гласуването по пощата за президент на Съединените щати. Това малко по-късно. Сега вижте други водещи събития от деня накратко. Редица страни в Европа затягат мерките срещу коронавируса. В Чехия затвориха училища, барове и клубове. В Нидерландия наложиха частична карантина. Във Франция се очаква въвеждане на вечерен час в най-засегнатите райони. В Русия при рекордните 14 000 заразени за един ден не планират карантина за страната. Това става на фона на рязкото увеличаване на новите случаи по света. По данни на Американския университет Джон Хопкинс, заразените вече са над 38 милиона души. Фейсбук обяви, че забранява платените публикации, насочени против ваксините. Това е поредната промяна в политиката на компанията, която преди отбягваше да заема позиция по спорни теми. Няма да се разрешават реклами, които насърчават хората да не се ваксинират и представят ваксините като опасни или неефективни. Това не важи обаче за публикации на потребители, така че антиваксърските постове остават без контрол. Забраната ще влезе в сила след няколко дни. Големият бариерен риф се обезцветява, защото коралите му загиват. От 1995 година до днес той е загубил половината си корали от всички видове, сочи доклад на австралийски учени. Основната причина е затоплянето на водата в океана. При този топлинен стрес коралите изхвърлят водораслите, с които живеят в симбиоза. Те им дават красивия цвят, но и храната. Вредните газове трябва рязко да се намалят, смятат учените и предупреждават, че време за губене няма. Ако температурата на водата спадне, рифът може да се възстановява. Президентът Румен Радев е на работно посещение в гръцката столица. Той се срещна с министър-председателя Кириакос Мицотакис и с колегата си Екатерина Сакелеропулу. При разговорите беше изразена обща позиция, че борбата с тероризма, нелегалната миграция и предизвикателствата пред сигурността на нашия регион изискват общ европейски подход, основан на солидарност и споделени ценности. В разговора с гръцкия си колега Радев посочи, че България и Гърция ясно доказват, че могат успешно да развиват стратегическо партньорство, базирано на споделени общоевропейски ценности. Според него предизвикателствата пред страните ни трябва да се разглеждат и като предизвикателства пред целия Европейски съюз. Сакелеропулу повдигна въпроса и за напрежението между Атина и Анкара в източното Средиземноморие. В това е същността на Европейския съюз, неговата солидарност. И в контекста на предизвикателствата на бъдещето, наша обща задача е да отстояваме заедно единното европейско пространство на ценности, на културни, социални и икономически постижения. Европейският съюз вече трябва да реши какво послание ще изпрати на Турция. Единственият път за Турция е да уважава международните закони. Европейският съюз трябва да го постигне не само за да защити суверенните права на страните членки, а за да осигури безопасността и стабилността в региона. Продължаваме с фокус върху региона. Тема, която присъства в новинарския поток от началото на седмицата. Както знаете, във вторник германският външен министър Хайко Мас призова Гърция и Турция да разрешат с диалог спора си за енергийните ресурси в източната част на Средиземноморието. Ден по-късно той вече беше на официално посещение в Атина и заяви подкрепата за членката на Европейския съюз Гърция. Първоначално планирано посещение имаше и в Анкара, но то отпадна от програмата на Мас. За оспорваните интереси на съседните ни държави, които се оглеждат във водите на Средиземно море, ще говорим днес с Пламен Христов, дипломат и специалист по тази част на региона. Здравейте, господин Христов. Нека за тези, които не следят отблизо конфликта, да започнем с най-базисното, да обясним точно за какво точно спорят Гърция и Турция и къде се намира това спорно място. Здравейте на вас и вашите зрители. Благодаря за поканата. Значи, цялото напрежение, целият сблъсък в региона протича по три направления. Едното, което е базово и стои от миналото, това е противоречията между двете държави, Гърция и Турция, в Егейско море.
На следващото място е противоречията, които възникват с разкритието на залежите на въглеви водороди след 2012 година официално в Средиземно море, в акваторията на остров Кипър най-вече. И третият аспект, третото направление, това е членството на Турция в Европейския съюз. Всяко от трите направления съдържа по три компоненти, като на първо място днес изниква енергийната компонента и на второ място отстъпва политико-религиозната, която е класическата и я познаваме, и юридически аспект. Ако може така да обобщя, епицентърът, ключовият момент в противоречията между Гърция и Турция, това е дневния ред на противоречията. Гърция счита и иска в следващите контакти проучвателни, за които международната общност призова, да се обсъждат като противоречие единствено очертанията, лимитацията на континенталния шелф и производното на това, очертанията на изключителните икономически зони в Средиземно море, а също и в Егейско море. Страните се обвиняват взаимно. Турският президент Ердоган каза, че Гърция се е хаос в Средиземно море. Тези дни Турция, знаете, разположи този свой кораб за проучване във водите, за които Атина претендира да са техни. Атина пък реагира остро и определи като голяма ескалация и пряка заплаха за мира в региона този акт. Така ли е според вас? Да, точно така е. Съгласен съм с вашия анонс. Всъщност Турция визира споразумението от 1988 година между Месут Йылмаз и Карлос Папулес, тогава външни министри, с които се определят рамката на мерките за укрепване на доверието и сигурността в региона. И съгласно това споразумение, този меморандум, би трябвало всяка от страните да се въздържа от военни учения, от провокативни действия. В случая обаче самата Турция също, при условие, че на първи и втори имаше Европейски съвет и беше постигната принципна договорност всяка от страните да се въздържа от провокативни действия, Турция пристъпи към извеждане на кораба си в региона и съгласно Нафтекс, който тя издаде, то определено е провокативен, тъй като границата на зоната, в която ще бъде 6,5 морски мили, т.е. на границата между 6 и 12 морски мили, които Гърция твърди, че има право да увеличи съгласно Международната конвенция за морско право от 1982 година на ООН. Макар че се случва между съседни страни и в нашия регион, очевидно това не е само двустранен въпрос. Интересът и на целия Европейски съюз. Хайко Маас след срещата с гръцкия външен министър каза, че сегашната ситуация е игра с огъня и всяка малка искра може да доведе до катастрофа. Смятате ли, че това е така? Това е така, да. В Средиземноморието в момента и без това е изключително сложна ситуацията. Като започнем след сирийския конфликт, процесът на стабилизиране на Ирак след военната, формалната военна победа на така наречената ислямска държава в Ирак и Леванта, и добавяме либийския конфликт. Допълнително то е изключително нежелано за регионалните и за глобалните фактори. Според мен лично и двете страни, и Гърция, и Турция не търсят военно противопоставяне, те търсят по-добри изходни позиции в бъдещото договаряне на очертанията на изключителните икономически зони. Може ли да се каже всъщност кой е прав и кой е крив в този спор? Знам, че гръцки външен министър изрази готовност да разговаря с Турция, но не под заплаха. Кой е прав и кой е крив, може би Международният съд в Хага това може да го каже, ако и двете страни се договорят предварително, че ще прибегнат към него. Но именно това имах предвид преди малко. Преди да се договорят за това нещо, и двете страни тръгнат, искат по-добри изходни позиции. За Турция специално това е характерна тактиката на налагане на факти на терена, докато Гърция използва основно инструментите на дипломацията и международното право, като се има предвид, че тя е страна по конвенцията на ООН, докато Турция все още не е. Но може би това е един удобен случай, удобна възможност Турция да бъде приобщена към тази конвенция. Става въпрос за газ и за петрол. Френският президент призова Турция да спре проучванията, но очевидно, че тези природни ресурси са крайно привлекателни. Това е така, тъй като това е алтернатива
и за Европейския съюз като трети коридор, Средиземноморския енергиен коридор, от гледна точка на Европейския съюз, а за Турция като диверсификация на нейните енергийни източници, като си има в предвид, че тя около 90% внася електроенергия. Тоест за нея е много важно да развие собствени източници на енергия. Къде е България в цялата тази работа? Имаме ли някакъв интерес ние в този спор и по някакъв начин застрашава ли нашата национална сигурност? Може би, ако използваме фразата на Хенри Кисинджер за така наречената китайска карта, България има ролята да бъде баланс в балканския триъгълник между Гърция и Турция. Това звучи може би амбициозно, но България има такова наследство. Тя може да го постигне от недалечното минало, може и сега да го постигне. Така че, за България, според мен, е изключително важно да участва в третия средиземноморски енергиен коридор. Тоест, за България е много важно как ще се реши този спор. И той да бъде, дали, възможно в интерес на Европейския съюз в контекста на третия енергиен пакет за енергийна диверсификация. Видяхме и днес на срещата на президента Радев с гръцкия му колега. Пак беше казано, че решението трябва да се намира в рамките на Европейския съюз. Сигнал ли беше, че Хайко Маас, външния министър на Германия, не отиде в Турция, така както се предвиждаше това да стане? Частично е сигнал, според мен, защото буквално, може би в рамките на посещението в Никозия, той каза, че Европейския съюз се нуждае от преговори с Турция. Тук се визират и други открити въпроси, които са с Турция. Това е митническия съюз, който Турция желае да бъде актуализиран, и споразумението за миграция, което също е сравнително отдавна за съвременните темпове на процесите, 2016 година. А ако се преустановят контакти, това е нежелано, тъй като се губи възможността за диалог. Тоест, да, Хайко Маас даде сигнал, че не желае, като анулира посещението си, че не желае провокативна политика от страна на Турция, но и остави отворена рамката за продължаване на контактите и за преговори. Няма друг изход. Това е пътят. Да. Вие споменахте Никозия, посещението в Кипър. Знаем, че преди месец Съединените щати вдигнаха всъщност частичното си ембарго, оръжейно ембарго, което беше валидно за Кипър. Може би Турция по някакъв начин фрустрирана и от това включително? Да, тя е фрустрирана. Външния министър реагира негативно на това, но става въпрос за частично премахване за несмъртоносно оръжие. Вероятно, няма как да сме в течение точното съдържание на договорите, какви ще бъдат сключени след това, но тук се касае за небойно оръжие и едва ли това ще доведе до промяна в военния баланс на силите. Тоест, инициативата на щатите е добре премерена, но щатите се включват активно в целия процес по преначертаване на енергийния ландшафт на източното Средиземноморие, като влизат във всеки един от форматите, които Гърция, Кипър сключват с трета страна и се получават 3+1 образно. Наблюдаваме наистина този процес и неколкократните посещения на Майк Помпео в Гърция са доказателство, но смятате ли, че това е някакъв своеобразен тест за последващото интеграция и на Турция към Европейския съюз или е поредна тема, с която отдалечава от него? Може би идеята на американската страна е да развие алтернативно сътрудничество с Гърция в контекста на близко-источния вектор на нейната политика. Може би не в досега Турция така имаше славата за абсолютно лоялен партньор, но както виждаме в редица от случаите, както в Ирак, по отношение на кюрдите в Сирия, не са абсолютно в синхрон действията на Съединените щати и на Турция. Поради тази причина, според мен, щатите търсят алтернативен съюзник чрез Гърция в същия регион. Благодаря. Като си Гърция е добре приета там. Благодаря за вашия коментар. Ще следим темата. Аз благодаря също. И поглед към Съединените щати.
С невиждана избирателна активност в американския щат Тексас започна предварителното гласуване за президентските избори на 3 ноември. Мнозина се явяват пред урните, пренебрегвайки опасенията от зараза с коронавируса. Гласуването лично и по пощата започна на 18 септември и до сега бюлетините са изпратили над 10,5 милиона американци. Предизборната кампания също набира темпове. Анкетите показват, че демократът Джо Байден до сега води стабилно пред своя опонент републиканец Доналд Тръмп. Фания Ронова разказва. Корона кризата накара рекорден брой американци да гласуват предварително, за да избегнат струпването на хора на 3 ноември. В Тексас обаче се извиха дълги опашки пред изборните секции. Мнозина отиваха часове преди отварянето и чакаха с часове да им дойде редът. Утре трябва да родя и се колебаех, но реших да дойда, за да дам гласа си. Много хора са страдали и загинали за нашето право да гласуваме и в чест на това съм тук. Тексас е ориентиран към републиканците, но анкетите показват, че сега силите са изравнени с лека преднина за Тръмп. Гласуването започна на 18 септември и навсякъде има висока избирателна активност. Популярност набира и гласуването по пощата. До сега са пуснати близо 12 милиона бюлетини. Кампанията е в разгара си. Двамата кандидати отправиха послания към избирателите в ключови щати в битката за Белия дом. Във Флорида Джо Байден призова към обединение. Време е да възстановим душата на Америка, да изградим отново гръбнака на Америка, средната класа, да съберем всички, независимо от расата, възрастта, пола, етноса, сексуалната ориентация или увреждането. Време е да обединим Америка и ще го направим, като изберем надеждата пред страха. В Пенсилвания Доналд Тръмп демонстрира прилив на енергия след престоя в болница и отново танцува на предизборен митинг. Ние направихме Америка отново силна. Направихме Америка отново горда. Ще я направим отново безопасна и ще направим Америка отново велика. Тръмп изостава по рейтинг, но до изборите има 3 седмици и всякакви обрати са възможни. Организацията за обединение на Обединените нации констатира, че бедствията са нарасли драстично през последните 20 години. Според проучването на организацията, най-засегнати са страните от Азия. Токио обаче е пазен от наводненията от подземен храм. Повече за гигантското съоръжение от Биляна Бонева. Наричат го Партенона на Токио, храмът, който пази японската столица от наводнения. Огромен резервуар, който контролира прииждащите води. В този район често има проливни дъждове. Улиците се наводняват и къщите са под вода, дори и да не е в сезона на тайфуните. Така че тази инфраструктура е построена с цел да отклонява водите. 59 стълба, всеки изтегло 500 тона, поддържа подземната конструкция. Този резервуар е с диаметър 30 метра, дълбок е 70. И за да имате по-ясна представа за мащаба, ще ви кажа, че тук може да бъде съхранявана космическа совалка или статуята на свободата. Храмът е построен през 2006 и от тогава се използва поне 7 пъти в годината. Когато водата в резервуара достигна високо ниво, тя се изпуска в близка река по 6-километров тунел. За последно подземното съоръжение е било използвано през септември. Ако направим сравнение преди и след построяването на резервуара, броя на пострадалите сгради при наводнения в района е намалял с 90%. Японските хидросъоръжения са определени като най-добрите в света. Уроците си по хидроинженерство японците са научили с цената на много жертви и огромни щети. Само миналата година наводненията взеха над 80 жертви в Япония. Глобалната температура се покачва, а това означава много повече и много по-унищожителни валежи. Подземен храм ще пази и Осака от наводнения. Конструкцията ще бъде завършена през 2044 година. Това беше всичко за днес. Очаквайте ни утре в 16.40. По всяко време можете да ни гледате в Facebook, YouTube и на сайта на БНТ. Сега останете с България в 60 минути. Довиждане и приятна вечер!